Говори се, че министър Рашков ще оглави антикорупционната комисия. Можете ли да потвърдите това? Не, в този момент такова потвърждение не мога да направя. Това, което ние знаем е, че антикорупционната комисия има нужда от човек, който да я ръководи, така че да обещанията, които сме дали на всички българи да се пребориме с корупцията в България, да се засили. Антикорупционната комисия в този момент не прави нищо според мен и коалиционните партньори трябва да се обединим и да кажем ново ръководство трябва. Така че за тази част мога да потвърда. А вече за отделни хора, номинации и така нататък, това ще бъде един по-дълъг процес. Знаете, че е сложна коалицията, всеки ще трябва да даде своите представители, но аз лично мисля, че достатъчно чакахме. Този инструмент трябва да бъде използван срещу корупцията в България. Плана на Франция, ако има смисъл, аз лично не съм видял нищо в черно на бяло, но разбира се, ние винаги сме открити и готови да разговаряме с всички наши европейски партньори, ако имат някакви предложения, които са смислени, но пак искам да кажа, те трябва да са в рамковата позиция на България и каквото и да се направи, дори да трябва да се потвърди рамковата позиция на България, аз ще мина през българския парламент. Има голяма разлика между хотелите и тези сборни пунктове, фургоните, всички ги видяхме, но няма начин как да агрегираме хората и да ги закараме навсякъде из страната, без да минем оттам. И реалността е, че ние като българско общество сме готови да помогнем, но не може да си позволим разхода, на който имаше досега в тези 3 месеца. Аз мисля, че думите, които чух и от Костадин Костадинов, бяха абсолютно неприемливи в българския парламент. Аз се радвам, че Искрен Митов се извини за дърпането на вратовръзката, но от друга страна поведението на Костадин Костадинов беше абсолютно неприемливо също така.